Имам с още един мой приятел. Здравейте хора, аз съм Monstermind 23. Тук при мен е Winner 29 от АФ. Тук съм и аз. И тук ще ви оцеляваме. Това е нова поредица. Аз съм нова в YouTube. Клиповете. Доста не харесвам има. Аз събирам дърва. Аз събирам дървенца. Добре, аз имам... Но уби кокошката е. Събирай вълна и храна. Аз имам две вълна, но прасето няма да ми даде. И храна събирай. Ти къде си? Е така, за тебе, обърни са. Чек, не мога да хвърля една шедница. Я разпринтвам. Не ти си два пъти. Да, Аз чека да е във. Тая ти материали. Не, чек. Не, съм го казал това. Защо ме... Защо излезе? Хора, това е фейл. Без диск. За какво го направи? Не бе, да се цъкнах тук без диска. Виж колко е близко. Бялото да е. Може да направим по-да смело. Първата вечер, нали знаеш, че е в дупка? Да. Едновременно чипим. Аз ще те побърза. Едновременно. Айде, давай. Така хора, не се чудете, но... Хора, ще снимам вече... как лаги мазно. Не. Не знам. Той те удари. Изчезна обаче, нали? Изчакай маса. Чакай, лаги. Няма. Какво са те шамари, дето ги биеш, бе? Аз ли бе? Маги е до 100 просто. Виждам те. Няма да ме стигнеш обаче. Трепувах езерото. Аз на живота. Аре бе! Аз ми давам по-пряко, човек. Води, крави. Добре, ари. Къде? Вой две крави. Маги. Вой! Ай, бе, проста крава. Ледър! Аз имам две. Мина! Ай, аз правя крафтинг. Аз ще се преработя от дървото. Не си направих крафтинг. Напте! За какво направих още стихи? Аз взех 3 камъки, това беше.
Много тъпо човек. Ще имаме само за 2 меча. Ще ми направя... Направи една печка да го опечем. И много глупав човек, нямаме кол. Ще ми направиш ли кирка каменна? Чакай обаче, искам да обера този кол. Ще ми направиш кирка каменна. Обери камъка, бе. По-скоро Соян. 1, 2, 3. Не го познавате, той не е ютубър. Да, така е. Аз дигнах 5 лева. Още колко? Бъга. Копай. Още ли има? Да. Какво ще кажа да осветиш малко? Окей. Аз ти събрах доста ерен. Нали... Ето светил готово. Мерси. Само 3 не останаха. Аз имам... Сега това ще... сори. Не се каже колко айрен имам. Колко? 9. Аз имам 4. Значи 4, 13. Я направи една печка. Аз нямам камък. Ма не бе, човек, слагай торчове. Аз викам тук да живея. Аз имам... Какво? Аз викам тук да живея. Аз както делно, бе. Едното сигурно е от чаркол. Кое? Виж, имам тук 3 и тук 2. Ужас. Кога си направил шаркова? Не знам, човек. Бери камък за... Знаеш. Печка. Какво? Къде ми е каменната кирка? Хвърля, бе. Изкупиш си. Карай. Ти му да... Още едно камък да. Аз правя. Не съм? Бъгна ли? Да, ентер ти бъгна, чека. Бай, света имаме. Чакай, ще направя един меч. Не, бе, меча не ми трябва. Ама ли? Не, Чакай. Ко? Овца! 2 овци! Аз имам 2 също. Биги. Спарта. Че са колко? 4 имаме. Още 2 ни трябва. Аз имам 2. 3. Още едно е. А не, имам 4. Къде? 4, още 2 ни трябва. Ай сега, 2 килки, нали? Ама ерен. Първи точка, че имам много малко. Аз имам. Добре, хвалим ги. Не прави броня. Няма. Имам 3 поръчки, да знаеш. Вече не ми дат. Все пак. Че се една кирка. Кирка... Искаш ли един меч да направя? Имам 2. Не прави. 3 бе. Значи ще търсим диаманти. И тогава ли ще правим? Аз имах един свят бъгън с диаманти. Чек, имам 4 айрон. Какво да ги правя? 2 меча ли да направя? Да имаме с какво да се защитаваме. Направи ли 2 кирки? Да, че сега ще метна едната.
На мен ми е много светло, виж. Още едно пче. Искам 6. Чай сега, колко айрон имам? Имам 7 айрон. Какво да ти правя? Не знам. Да вам правя ли 2 меча? Добре. Дивканта включен ли? Кой са? За чудовищата. По-добре да е включен. И ни останат 3 айрон. Само тук нямаме легло. 4. Кошка. Сега какво да правя до... Овца! Да. Колко са? 5 овци. Не бе. Буквално нямаме. Аз чупя крафтинг тейбъл. Но там май може. Лъжа. Не. О, стои, може да се направи вълна. Не може. Да, веднъж се бях объркал, нали ти казах. С това се прави сивата вълна. Ето, брах всичко, човек. Брах всичко. Виж, взех ги у мен са. И 3 айрон има у мене. Да ти ги хвърля ли? Добре. Ще си... чакай, нали направих 2 меча, бе. Дай ти хвърля един. Меч. Аз сега мога да те киля. Не, да имам това. Шикувам се. Или си втори левел. Да. Идва да... Хора, ще се върна след малко. И аз. Почвам. Така хора, Хора, върнахме се. Помислих си. О, кол! Къде бе? У мен. Взимам. Остави малко. Чак ти да не ми хвърля едната кирка. Не, имам 2 кирки, които са хабят едновременно. О, 3 лева. Бъгнало ти се, аз имам една кирка. Айде, бе, човек! Искам и аз малко експи. Глуха. Мое! Зелкочка. Малко. Имаме още доста време, имаме още 20 няколко минути. 12 минути. Колко? Там някъде. О, почти минах 4 левел. Виж, експерт се обикаля след мене и внимава. Виж при мене като бъгаво експерт. Това като напоставите един клип. Да. О, скочек. О, 4 левел. Найс. Обаче пак бъга. Искам да се отърва от това експерт. Тъпо ми стана. Айде да спираме клипа до тук. Добре. Така хора, това ще бъде за епизода. Аз бях Monsterman 23 и тук при мен беше Winner 29 от АФ и